мислене идва от това, че не вярваш достатъчно в себе си. Това е предпазен механизъм, въртене на едни и същи мисли и сценарии. Ами какво ако не стане, ами какво ако се объркат нещата, и всичко това идва, защото се съмняваш, че можеш да се справиш с това, което може да стане. Ами какво ако не стане, ами какво ако нещо се обърка. И всичко това идва заради твоята неувереност, че можеш да се справиш с това, което може да стане. Опитаме се да намерим най-правилният избор, този, който няма да ни донесе болка, несигурност и съжаление. Но такъв избор просто не съществува. Колкото повече чакаме да го открием, толкова по-нещастни и объркани се чувстваме. В един момент прекаленото премислене вече не те предпазва, а те саботира. Тъпчеш на едно и също място в търсене на сигурност навсякъде другаде, но не и в теб самия. Да вярваш в себе си не означава да контролираш развоя на събитията. Да вярваш в себе си означава да повярваш, че каквото и да стане, ти ще намериш начин да се справиш с ситуацията. Че ще вземеш най-доброто решение спрямо информацията и обстоятелства, с които разполагаш в момента. А ако нещо в последствие се промени, тогава ще можеш да се напаснеш. И ако в последствие се наложи да промениш нещо, ще го направиш. Може би въпросът не е какво ако нещата не се получат, а какво ако повярвам в себе си и просто направя първата крачка. Ако искаш да откриеш своето истинско призвание, последвай ме.